Върховният административен съд върна на ямболските съдии за разглеждане делото за провеждане на местен референдум. Победа ли е това? Ще разговаряме с Цветан Ревански, председател на изпълнителния комитет за провеждането на местен референдум в Ямбол. Здравейте! Здравейте! Да, победа ли е за вас? Това е една стъпка към правилното. Сега се надяваме Ямболския административен съд да преразгледа своето решение и да вземе... Което беше какво да припомним само? Те се оплаха на изборния кодекс, не знам защо, той няма нищо общо с референдума, в който гласеше, че Административният комитет трябва да бъде от членове, които са само от населеното място. Което е доста странно, защото в Закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление не пише нищо такова. Ние инициираме референдума в 5 ямболски области, т.е. в цялата Ямболска област и няма как от всяка една община да имаме ние по 3 члена. Тоест, вие сте изпълнили всички условия, да, но ви отказват провеждането на такъв референдум. Да, явно не е удобен. Защото знаем, че отпуснатите пари от Европейския съюз за интегрирането и настаняването на нелегални мигранти са много. И ако няма центрове за нелегални мигранти, няма да има и пари. Няма да има комисиони, няма да има обществени поръчки. Нека да обясним сега този изпълнителен комитет вашия, от кога действа. Да, инициативен, извинявам се. От кога действа? То е от ноември, откакто решихме да изкажем мнението си по законовия начин, т.е. чрез референдум. То е от ноември. Така, а преди това преди протести? Това правихме протести, да, няколко пъти, нямаше никакъв отговор. Колко души се включиха в протестите? Различно. Имаше от 300 до 3000 души. До 3000 души. Да. И споменахте в разговора преди малко, че всъщност протестите са продължили колко пъти от миналата година до сега? Колко пъти са се провеждали? Може би до февруари, ако не ме лъже паметта. До февруари, паралелно с събирането на подписката за референдума, ние и правихме протести заради това, че първо искаха да построят в село Бояново мигрантски център. След това, като отидохме там, като направихме протест, искаха да го изместят на граничното село Лесово. И така отидохме в Лесово и там направихме протест, там събраха много хора местни, които показаха нежеланието си. А всъщност нежеланието е мотивирано от какво? Хората не искат мигранти на територията на областта. Хората не искат тези нелегално преминали границата мигранти, защото не е ясен техния произход, техния статут, тяхната религия, престъпници ли са, не са ли, за какво идват тук. И освен това всички знаем в Западна Европа какво се случва. В Германия, примерно, те са инициатори на по-голяма част от престъпленията. Хората ги е страх да излизат. Имам там, не само в Германия, и в Дания имам познати, и в Холандия. Всички казват, че тези хора там просто не желаят да спазват законите, не желаят да спазват нормите на дадената държава и въобще като цяло на Европа. Сред тези хора обаче със сигурност има и такива, които нямат нищо общо с престъпленията и които нямат... Истинските бежанци, които са изключително малка част от всички тези хора, които влизат, те си влизат с документи, те си влизат легално, те са баби, дядовци, деца, жени. Какви бежанци могат да бъдат? Само млади мъже, без паспорт, но винаги с телефони, с кредитна карта. Това е доста налудничево и трябва да се научим да разграничаваме истинските бежанци от лъжебежанците. Лъжебежанци? Да. Всички влизат и изведнъж стават сирийци, стават бежанци от Сирия, всъщност говорят на други езици, не сирийски, арабски. Какво ще се случи, ако
Ямболския съд обаче отново не реши да организира и да проведе такъв референдум. Какви действия ще предприемете вие? Излеме на улицата отново. Излеме на улицата, но този път... Ама вие 7-8 пъти казахте, не сте били чути обаче до сега. Не сме, но този път ще се постараем да ни чуят. По всякакви мерки просто... проблема е там точно в това, че никой не се интересува от мнението на гражданите, което трябва да се промени. Крайно време е това да се промени. Ето, използваме законовите лостове. Референдум. Искат да го неглижират по всякакъв начин. Протести. Също никакъв отзвук. И може би трябва да вземем пример от Македония, може би, не знам. Какъв пример да вземем от Македония? Всички знаем, те директно влязаха в парламента. Някакъв вид революция, това ли ще е следващото? Не, ако се наложи да се противопоставим на неправдата по този начин, така да е, но пак казвам, ние за законовия път да сме го поели чрез референдума, събрахме си необходимите подписи. Нека да кажем колко са тези подписи. Да. 21 000 подписи, които правят референдума задължителен за иницииране. Задължителен по закон? Задължителен, да. В закона пише член 27, алинея 2 от Закона за пряка участие на граждани в държавната власт и местно самоуправление. Но не се провежда. Не, явно се влияят от други закони. Управниците не знам, но не и българските, за жалост. Добре, в срок от 1 месец трябва да се произведе, да се произнесе този съд. И наистина след това предстои протест. Голям протест. Надяваме се да вземат правилното решение. Решението, което... Имате надежди, че... Разбира се, по принцип всички органи трябва да работят в полза на обществото и в полза на желанията на обществото. Така че наистина се надяваме да има някакво размяване от тяхна страна и да отсират в интерес на гражданите. А настроенията на гражданите какви са? Какво ви казват хората, които се разписват? Страх ли ги? Да, страх ги. Никой не ги иска тук, както казах. Докато сме събрали подписите, на 100 човека един не иска да се подпише, заради това, примерно, че е партийно обвързан или той ги карат. Той е каналджия. Имаме сме такива случаи. Но всички други са твърдо за референдум. А вашия инициативен комитет не е партийно обвързан по никакъв начин? Чисто граждански. Граждански. А мислили ли сте да потърсите съдействието на някоя конкретна партия? Не. Знаем, че повечето партии, не казвам, почти всички са компрометирани, за жалост. Така че сега си оставаме... Оставате сами граждани срещу заплахата? Не срещу, а просто оставяме нашите желания и нашите интереси, които вярваме, че са интереси и на цялата нация. Аз не съм същен човек, който да мисли друго. Пак ферам и да не е партийно обвързан или да печели от нелегалния трафик. Добре, благодаря ви за този разговор. Ние ще видим какво ще бъде решението на Ямболския съд, разбира се. Ще продължаваме да ви информираме. Хубав ден и довиждане!